това е всичко, където ви снимам. Тук всичко има. Така, там е дърва, тук всичко. Малко се е разсвалено, но няма нищо. Така. Всичко. Една ножичка ли? От тук ли? Сега само да влезна тук. Сега ще видите как всичко е. Сега ще видите как и всичко е вътре. Ето сега. Ето го пак дедо Краси. Само да намеря ножичка. Чак сега само да видим. Ножички. Ето ти ножички. Това е ножичка. Ама внимавайте кога правите такива неща. За всички го казвам. Сега го отваряме. Излизаме, ще ви покажа пак двора, но тук не живеят толкова много жители. Някои са починали, да ви не казвам други неща. Ето ги ногата. Ето ти да я Краси. Сега ще видя тази. Тук по-далеч от това. Добре, а сега те снимам какво правиш. Така. Сега аз се снимам за YouTube, да се смеят малко хората. Ма този... Сега ще ви кажа, сега ще снимаме. Има предна камера и всички пиксова. Да. Так само е това малко. Не, това да напъква, че ще ударим това. Фински опакци. Тия ще ги манат финските опакци. Ето го пак да я Краси, но в гръб. Нещо така се драскало. Има. Няма ли тук? Едни фински опакци. Да, си пиеме бирата, да не е толкова жега. Това 20 пиксела. Малко изображение е тук, малко снимаме. Ама може се смеете. Това трябва да се смеете. Ай, майко. Чакайте, сега ще ви покажа, ще снимам. Сега ще видите какво правя сега. Да не ме видите какво правя, защото да не ме видят YouTube, да спечеля малко, да не казвам колко. Айде на Сенка, чакай сега. Айде, сега ще ви покажа и горната. Това всичко. Всичко така. Сега се качваме горе, гледай какви дърва. Тук дворолете, всичко тук. Горе етажа, всичко. И това е изпаднало нещо. Връзахме го и пак. Но пак. Така. Сега само влизаме тук вътре. Много хубаво. Снимки. Това съм аз. Здравейте.
Ето, това е моята камера. Такава камера имам. Няма на наленко, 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 на. Бирата слагаме. Ще има и всякакви скетчове смешни, както тук, ако идвам. Ето тук, ако. Не спали само. Да. Не мога звън. Да. Тук къде може да ни видят? Да нападна река разпочва. Чак, аз мога нещо да направя. Така. Да не падне. Нема падне. Нема падне. Всичко е тук добре. Тук те вижда, ето това е. Не, да нападне. Нема. Там не виждат камерата. Ще види майката, ще раздава на куча, да дойде. Да. Так само както джентлмените. Нека се правят. Остава. Ето толкова е компаунд. Ето, това вижте. Това ни е Ади. 22. Сега гледаме едно детска по нашите времена. За ето този човек. Малко човек. Той е днешно късно. Да, ни снимат по камерите. Мога ти виждат и пералната. Само да го... Малкото ти видят. Да му нападне батерията. Като снима, я виж батерията. Чакайте и я видим. 58%. Мани, аз ти снимаш, ще падне батерията.